Yaşa yaşa. Haydi Fantasy Group!
да направим един хубав кръг на дансинга. Да направим един хубав кръг. Вижте колко място има натам, вижте колко място натам. Така. Така да се случат нещата както трябва. И кой казва сега? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12. Искам да чуя младежите! Тук ли сте? И за Джани специално милионерче по негово желание. Хайде! Хайде! По желание на бюджета за Салишан и за Джани специално. Не се подигравай, давай, давай, брати водоволно, имаш пари. Давай, давай, не се съжалявай, ти си барадия, не се подигравай. Не се подигравай, давай, давай, брати водоволно, имаш пари. Давай, давай, не се съжалявай, ти си барадия, не се подигравай. Хайде ме отвърко, айде, айде ме играчо, айде,
И си домаше раз, два, три. Номер на седи, 4, 5, 6. И си домаше, имаш си парички, даваш ги на всички. Имаш си парички, ходиш по женички. Имаш си парички, даваш ги на всички. Имаш си парички, ходиш по Haydi kız benim sılamam da seni. Yaşasın insan, orgida dope, gelela dope, haydi de da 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 da, yaşasın insan, orgida dope, haydi de da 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 da, basme, gelela dope, orgida dope. Oh, çok tarikat, el paralia, besto brigan, baş merakliya, nosi sense, kadidi gonamo, kara vezene sasto bonama. Çok tarikat, el paralia, besto brigan, baş merakliya, nosi sense, kadidi gonamo, kara vezene sasto bonama. Posso andare nella pedinetta di loro? Ai, sono già. Çok tarikat, el parania, besto brigan. No sin serse, cadine gonamo, cada Mercedes a su bola mama. Nunca diga, del pararía, besto pica, más meraklia. No sin serse, cadine gonamo. Ay, tiri, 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 oh. Още веднъж е чест и привилегия да ви приветствам с добър вечер. Добър вечер и добре дошли
едно великолепно празненство, на един уникален и неповторим авитуренски бал, а именно на авитуренския бал на принц Салишан. Уважаеми гости, тези, които не знаят, аз Асен Кириша като професионален водещ вземам дарението само от лявата ми страна. Повтарям, уважаеми гости, дарение ще вземаме само от лявата ми страна, за да може колегите видеооператори да застанат вдясно от мен и да заснемат всеки един, който дарява. Освен това, уважаеми гости, ще имате възможност, след като дарите, вдясно от мен да си направите снимка за спомен с семейството на Сали и с неговия принц Салишан. И така, уважаеми гости, официално стартирам дарението. Знаете, че в 21 век не е нормално тези, които да даряват сами себе си. Затова, уважаеми гости, ще процедираме много модерно. Сали и Мировет няма да даряват, защото няма нужда. Така иначе те правят целият банкет, както знаете. Ядене, пиене, оркестър, водещ, фойерверки, лазери, лимузини. Всичко е за тяхна сметка. Така че, уважаеми гости, няма смисъл те да даряват сами себе си. Но това не означава, че не трябва да приветстваме гости с добър вечер и добре дошли. Ще дам сега микрофона на моя батко Сали. Не искаш ли? Добре, аз ще говоря твое име. Колеги, ако може малко по-тихичко. Така. Уважаеми гости, ще говоря от името на Сали и Мировет. Скъпи гости, те приветстват всички вас с добър вечер и добре дошли. Добър вечер и добре дошли. И благодарят на всички вас, че в този толкова труден ден за тях не ги оставихте сами и препълнихте този сватбен салон. Уважаеми гости, те ви желаят много здраве, много щастие, много лични и професионални успехи. А от вас очаквам сега и силни и бурни аплодисменти за Сали и Мировет, които се погрижиха тази вечер всички ние наистина да се почувстваме в рая. Очаквам по-силни аплодисменти. Така. Сега ще го моля, ако може вие да застанете вдясно до мен и който минава, който дарява, ще застане до вас за снимки. Така, имаме гости от Белгия, които бързат. Ферди още ги радим. Тереби я веста да ги дека кернали. 8 август ли беше? Тамам, джамаме. И така, моят брат от Ферди и Сибел, нали така беше? От Ферди и Сибел. 200, 300 лева за принца и 10 лева за Владко си Асен Кириша. Айде малко преславско да направим за тези прекрасни момчета. Да видите как се играе кючек. Айде, Ферди! Яша, Ферди, яша! Кестим то кючек от соска до хордоро ела. И така. Сега искам да поканя. Сали, започваме с бащата, нали така? Спасе. Добре. Саличко, ако може баща му да дойде при мен, майка му, сестра му, чакаме цялата фамилия, чакам дядото, бабата, лилята на принц Салишан. Пред мен се намира дядото на Салишан. 20 лева за водещия. Айше да дойде, Айше. 50 лева дава за внучката си за Айше. Дядото, жив и здрав да е той. Султан да дойде, другата внучка. 50 лева за Султан. 20 лева за оркестъра. За Хачко. Така. Само ще вмоля, батко, ако може да станеш тук до мен с лице към камерата, да те снима камерата. Така. От дядо Сали за внука си Салишан, уважаеми гости. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000. 1100, 1200, 1300, 1400, 500, 600, 700, 800, 900, 2000. 2100, 200, 300, 400,
500, 600, 700, 800, 900, 3000 лева, уважаеми гости, 3000 български лева финансова подкрепа за бъдещето на Салишан от дядо Сали. Айде на малка музика да направим за дядо. Ех, татко! Оставихте с тежко сърце. Заминах надалеч в чужда страна, но винаги помня, че ти ме научи никога да не се предавам и винаги да се боря. Кючека за всички бащи специално! Яша, хачко, яша! Яша, яша! И така, сега искам да покана на дансинга бабата на Салишан. Колеги, басите на моят микрофон, може ли малко? Аз не обичам така малко гласа ме да излиза с бас. Искам по-тънък глас. Високите ми дигни, хачко. Точно така. И така, уважаеми гости, пред мен се намира бабата на принца. Тя дава 50 лева за внучката за зайче. Ей! 50 лева за султан. 50 лева това специално утре да пиеш кафенце, да не отвориш кутията, да знаеш. Така, уважаеми гости, освен даренията за кафенце и фрапенце, пристига един уникален златен ланец, най-новия модел на Versace, модел 2025, специално за принц Салишан от бижутерия Они, град Шумен. Така. И финансова подкрепа от 100, 200, 300, 400, 500, много намалихте басите, 600, 700, 800, 900, така е добре, 1000, 1100, 1200, 1300, 1400, 500, 600, 700, 800, 900, 2000, 2100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 3000 лева, уважаеми гости, 3000 лева финансова подкрепа за бъдещето на принц Салишан. Айде, колеги, един хубав кючек за... Яша, мамо, яша! Са! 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 И така, уважаеми гости, между другото, освен финансовата подкрепа на дядото, има един подарък за Салишан, една уникална кола Mercedes C класа, специално за принц Салишан. И така, сега пристига сестрата на принц Салишан, нашата сестра Айше. Само ще ви помоля наистина с лице към камерата. Така, от как Айше? 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000 евро, уважаеми гости, 1000 евро от каката от Айше. Музика. Продължаваме сега с Ленен Едрет.
100 лева за водещия, 100 за оркестъра, 100 за камерата. И така, Недред, само ще моля да застанеш до мене с лице към камерата. Така. Колеги, може ли докато броя само фон пиано, защото имам чувство, че съм в читалище екипе. Нали така? Така, 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000. Колеги, музика. Айде, хачи. Колеги, ла. Ла, колеги, ла. Яша, Недред, яша! Са! Само вървани, хачко! Дарението ще продължи Кириша Стайл. Колеги, продължаваме тихичко кючека. 1100, 1200, 1300, усилете малко барабаните, 1400, 1500, 600, 700, 800, 900, 2000 лева! Яша, Недред, яша! Сега, 2100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 3000 лева! И така, уважаеми за тези, които не чуха и не разбраха, Недред дари 3000 български лева финансова подкрепа за бъдещето на Салишан. Освен това, пристига един уникален ланец 24 карата, най-новия модел, специално за Салишан от Леля Недред. Благодарим ти, Недред, жива и здрава да си. Така, сега ще вземем подаръка и на Султан. Една уникална златна гривна, аз имам същата, да знаеш, нося я за щастие. Прекрасна уникална гривна, да си я носиш със здраве. Айде още една музика за Недред и Султан. Благодарим ти, Недред. Живи и здрави да са. Така, женака на Салин, който се казва Ферхат. Така, те даряват 10 за водещия, 10 за оркестъра, 10 за най-добрите видеооператори в Европа. Така, и за абитуриента 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000 лева, уважаеми гости, 1000 български лева от Ферхат и неговото семейство. Колеги, музика! Благодарим на Ферхат, така, който се казва Зекие. Така, продължаваме с балдъзата на Сали и сестрата на Мировет, нали така? Която се казва Зекие, тя дарява
И племенника Полат не го заресим. Така. 50, 100, 150, 200, 250, 300. Разбира се, че може. 300 евро казахме до тук, колеги. Музика. Айде, Хачко. Дянкова я, Герси, Дянкова я! Четиристотин, 450, 500 евро! Благодаря на близките и така продължаваме сега с брата на Сали, не само неговия, моя брат, с моя брат Ахмед и неговото семейство. Така. 20 лева еврокамбакеравас. 20 лева за водещия. Да, Гермедик, точно така. 20 лева за колегите от BTV. 20 лева за Фантези Груп. Така. Няма се, Амечо. Започваме дарението за Салишан. Така, уважаеми гости, започваме с 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000 лева. Колеги, музика. Ешамет. Само да отворим камерата. 1100, 1200, 1300, 1400, 500, 600, 700, 800, 900, 2000 лева, уважаеми гости, 2000 лева финансова подкрепа за Салиша! Ячаме тяше! Благодаря ти, брат ми. Заповядайте в дясна снимка. И така, очаквам близки роднини. Заповядайте на дансинга. Братовчедите, роднините на Сали и Мирвет да заповядат. Който е наред да заповяда. Ще помоля само малко по-експедитивно, малко по-бързо, уважаеми гости, защото смятам бързо да свърша дарението, за да се насладим на този невероятен оркестър, който чака на полусъединител да свърши дарението. Така. От лерата на Мировет, която се казва, има изпратено дарение от Емел и за Акири. 100 лева. И от Лера Шукре 300 български лева. Така. Фон Пиано. От Гюнер 300 лева. От Сеит и Нешеде от Янково 300 лева. Айде една музика да направим за всички гости. Благодарим на гостите от Янково. Така продължаваме сега с нашия брат Сали. 100, 200, 300, 400, 500 лева от Сали, неговото семейство. Колеги, музика! Яша Сали!
продължаваме с нашия брат Илхан и неговото семейство. Само ще помоля да дръпнем малко децата. 250 лева от Илхан и неговата половинка. Колеги, музика. Благодарим ти, Илхан. Така продължаваме с нашия брат Айхан. И чакайте само да отворим малко дансинга. 10 лева за водещия му брат. 10 за оркестъра. Еснав чужук бо Айхана. Сали, чок еснав. 10 за камерата. 100. 200. 300. 400. 500 лева за принц Салишан. Айде музика за Айхан и неговото семейство. Само бърбани! От нелята пристигат 100 лева за Витурента. Яше Хачко. Благодарим на оркестъра, благодарим на даряващите. Така. Аз тук ще има много специален кючек. Хачко, виж, пред мен се намира приятелката на абитурента, която се казва Бурчин. Така, от Бурчин 200 лева за абитурента. Айде на музика за Салишан и Бурчин. Така. От Еркан. Така. От Еркан 100, 200, 300, 400 лева. Айде на малка музика да направим и за Еркан. И минаваме към фамилията. Я шага. Шилой Кючук ФК. И така, уважаеми гости, пред мен се намира много уважаваният и много обичан не само от мен, а от всички наш батко. Батко ми Яшар. Кака ми Галя къде е? Ой, Соски най-лъка е данс. Или вчера много Кючук игра, днеска си изморена вече. Диконто лайф. Така, от батко ми Яшар и кака ми Галя. Уважаеми гости, 20 лева давам, вика, за хубавия кетеринг. Жив и здрав да си, батко ми. И за принц Салишан 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000. Кой кучек? Колеги, музика. Яша. Пускаме акордеоните, акордеоните! Яша, рага! Така, 1000 лева казахме от Яшар и Галя. От голямата дъщеря от Сергил пристигат 200 български лева за абитурента. Така. Здравей, батко. И така продължаваме с батко ми Алекси и неговото семейство. И така, уважаеми гости, пристигат 100 евро от Юсейн и Саафет, дъщерята на батко ми Данчо Чора, които, ако не ме лъжа паметта, на 26 септември имат сватбено тържество. Аз ще бъда водещ там, очакваме всички вас в Белгия. Така, 100 евро от Юсейн и Саафет и от батко ми Алекси. От брат му Емо и нашия брат Емо. Така, той още пътува, може да пристигне всеки момент, очакваме го. Така, от Емо 100, 200,
300, 400, 500 лева от Емо. Живи и здрави! Само да взема на бат Алекси. Бат Иване. От бат Алекси 100, 200, 300, 400, 500 лева. Така, преди да пуснем кючека да взема от батко ми Шекер дарението, 200 лева от бат Шекер. Колеги, музика! Айде! Orkestra. Evet, Alex Yagan'ın güvesinden Ali'den 100, 200, 300, 400, 500 български лева за Салишан. Яша, Али, яша! Продължаваме дарението. От малката дъщеря на Кака Саадет, от братовчетката на Саличкото. Как се казваш? От Лариса 300 български лева. Колеги, музика. Благодаря на всички даряващи. И така, от нашия брат Синан и неговият син, утре в лимузината ще кача се бягаш. Така, от Синан и неговото семейство 200 лева. Само ще помоля малко да ускорим заедно. Успех желая на цялото семейство. Така, от Нешко, нашия брат 200. Има ли още от фамилията? Айде пускаме кючека за фамилията. Благодаря на даряващите, благодаря на оркестъра. Само ще помоля, ако може, снимки, целувки и прегръдки в дясно от мен. Така, заповядайте следващите колеги, фон пиано очаквам. И така, братовчетката на Салил Зилбия 300 лева казахме. Заповядайте следващите. От Сашко. От Сашко 300 лева, уважаеми гости. Живи и здрави. Младежи, искате ли да взема на всички дарението наведнъж и да ви направя един хубав кючек? Добре. Така. Който се казва. И така, от Дейвид, сина на Ватко и Мустафа и Кака ми Селиме. 100 лева. Дейвид, чакай в дясно, ще има кючек за вас. Следващите, моля. 100 лева от Мердин. Да дръпнем децата, ако е възможно, от дансинга. 100 лева от Бейджан. И 100 лева от нашия брат от Муси Солист. Така. 10 лева за оркестър, да, нашия брат. 10 за водещия. От Пламен и неговия брат Тунай, 200 лева пристигат, живи и здрави, заповядайте в дясно. И така. От моите брати, от Ерик и Алекс, синовете на батка ми Бисер, 200 лева за Салишан, живи и здрави да са. И така, от моя брат, от Алекс, сина на батка ми Андрей Величков, 100 лева, живи и здрав да е. От Били фризьора, 200 лева. Най-добрият бербер в Европа и в Шумен. Аз да познаваме Гошко, аз те знам детството, аз съм от бялата пръст. Така, от нашия Гошко, 200 лева. От Мердин, 100 лева. Тефик, Гошко, Ердин, Меджано, Медин. 200 лева от Тефа, от нашия Тефик.
10 лева за водещия, 20 лева за оркестъра. Така, има още от младежите. Тефик, заповядай дясно. 200 лева от Алекс, казахме. И така, уважаеми гости, пред мен се намира един младеж, който се носи само като Асен Кириша. Моя брат Емирджан. Вижте го само, има същия панталон, същата риза като мене. Сега ти обещавам пред всички, че ще ти подаря и моя парфюм, да знаеш. От Емирджан, от Малкия барон, 200 лева за принц Алишан. И така, от Веско, най-новия шофьор на Кириша Вединг Лимо. Така, от нашия колега Веско дарява 500 лева. Колеги, една музика за всички младежи. Айде, Мерски, ти си след това. Haydi haydi babo baboli tekere wa tekere oh haydi haydi babo babo tekere wa tekere al anisi gilameda Поздра продължава специално за нашите деца, за децата на Шумен, за децата на Бялата брат! Айде, Шумен! Скъпи младежи, спирам ключека, защото излъчваме онлайн в TikTok, да не му обвинят в дискриминация. И така продължаваме дарението с близките на Сали. От Орчи и Селвет 200 лева. Емер, ти ли си, брат ми? Айде, заповядайте. От Орчи и Селвет 200 лева пристигнаха. И така от нашия брат Емер, Валери Радев. Така, от Валери, нашия брат, уважаеми гости, 20 лева за камерата, 20 лева за водещия, 20 за оркестъра. За сега няма, след малко не знам. Така, 20 лева пристигат за асистентката да си ги вземе после. И така, започваме ли? Пускам музиката ли? Айде, колеги, музика! Нещо нашенско, ако може, после ще минем към София. Айде, колеги. Ми минор. Си минор, колеги. Си. Dünya, dünya, en güzel babaların babası. Dünya, dünya, en güzel babaların. Alelele, ne tatabe, ne şapanabe, orginanabe. Alelele, kete tatabe, agabe, esabe. И така, уважаеми гости, продължаваме дарението с нашия брат Валери, който започва с 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000. Колеги, музика!
Ако ти си наред. Чакайте, Валери не е приключил само. Така 1000 лева дойдоха от Валери. И така 300 лева пристигат от брат му от Серго, от София. Жив и здрав да е той. 300 лева пристигнаха. Сега, кой е наред? Добре. За нашите брати от София специално лично категорично. 1 минута, колеги, само. От Еркан от Германия изпратил дарението 200 лева. От Лилята, от майката на Еркан 100 лева. Така, как го да взема и твоето дарение? От семейство на батко ми Орхан 500 лева. За най-красивия абитуриент. Колеги, музика. Само нормални колеги! И така поздрав продължава специално за град София, който расте, но никога не стане! Яша София, Яша! Благодарим на оркестъра, благодарим на даряващите. Ще ви моля само малко да ускоря дарението. Така, заповядайте следващите, ще ви моля тези, които даряват да минат в дясно, да не се обърка редицата. Така, който е наред, Силвия, вие ли сте? И така, от Чичо Мисале от Страката 100 лева за абитуриента. Така, от семейството на Батко Айдън и Кака Силва пристигат за абитуриента 250 лева. Една малка музика, колеги. Женко баро, айде, айде, генеза, айде. Така. От семейството на батко ми Асан, Маке и Кака Севгюл, 10 лева за водещия, за абитуриента 100, 200 лева. Живи и здрави! Колеги, очаквам фон пиано. Заповядайте. От семейството на Неждет Чакара, които на 31 юли имат сватбено тържество в Панорама. Нали така? Панорама представ, очакваме всички вас и даряват с 300 лева принц Салишан. Уважаеми гости, в поканата пише 3 часа, обаче има промяна в часа. В 5 явно сте объркали с немско време, нали така? 5 часа е слабата, да знаете. Следваще, моля. Така от нашия брат от Валю Ведат 250 евро. Повядайте. От Сашко 200 лева за абитуриента. От Гъци 300 лева за абитуриента. От нашия брат Аличо, който на 29 юли има тържество, дарява 300 лева. Ще помоля тези, които даряват, да минават в дясна снимка. Заповядайте. От Алмент, най-голямата автоморга, най-добрия Алмент, изпратил 500 лева, жив и здрав да е. И така от нашия брат от Самент 200 лева за абитуриента. Следващите моля. Така, от моя брат от Мариан 200 лева пристигат от Мариан от Бейхан. И така, уважаеми гости, пред мен се намира Пабло Пикасо на всички мазилки. Аз го наричам, между другото, Иво Побазов на всички мазилки, да знаете. Това е най-големия Денис Авсан, майстора на четките. Дарява 20 лева за водещия, 50 за оркестъра, 100, 200, 300, 400, 500, 600 лева за абитуриента. Добре, после. Стоп. Айде, същия кючек. Стоп.
Рекламното лице на всички майстори в Европа е той. Един холандец идва да пита за Едери Сасна. За всички майстори специално! Есна Парагерси! Тебе чакам, тебе чакам! Така. От Зулбие 250 лева. От семейство на бат Нечо. Живи и здрави да са. 250 лева казахме. И така, уважаеми гости, сега ще взема дарението на един човек, който всички много уважаваме и много обичаме. Между другото и всички сме пораснали при него. Батко ми Шевкет. Вземам дарението на батко ми Шевкет и неговото семейство. Така. 20 лева дават за водещия. 100, 200, 300, 400, 500 и 600 лева от семейството на бат Шевкет. Една малка музика да направим за това прекрасно семейство. 10 лева, стоп, стоп! 10 лева за камерата. Яше, хачи, яше! 10 за оркестъра! Благодаря, даряващи. И така, уважаеми гости, сега настъпи моментът, който аз цяла нощ очаквам. Очаквам до мен да пристигне моя батко ми Иво, най-добрата автокъща Хачко, колеги. Това е най-добрата, най-голямата автокъща, няма ден и нощ, няма и салто. Това е най-добрия премиум карс, батко ми Иво. Заповядай, батко, до мен. Много се притесняваш мен тази вечер. Така. От батко Иво и кака си бил. 50 лева идват за водещия специално. 200 лева за оркестъра. 10 лева за колегите видеооператори. И така, за принц Алишан. Няма проблем, батко. Ще ги правим. Така, 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700 Хачко, 800, 900, 1000 лева, уважаеми гости, 1000 лева от батко Иво и кака Сибел. Така, пускам ли кючека или вземам на цялото семейство? Севен да дойде, Бирджан да дойде при мен. Точно така, генерал Скобелев, 71, най-хубавата улица. 500 български лева от семейството на батко ми Джими, 500 лева. Така, колеги, пускаме кючека за автомивка Лазур, най-добрите. Бате Тихчо, заповядай и ти си част от нас. Между другото, уважаеми гости, сред нас е най-големия майстор на автомобили. Наистина човек, който се разбира от работа, батко ми Тихчо. Също представител на генерал Скобелев, един уникален комшия, един уникален батко. А между другото, лимузината не тръгва без той да види дали водата е наред. Така. 50 лева за водещия и за Салишан 300 български лева. Колеги, пускаме музиката за улица Генерал Скобелев. Айде! Яша, яша! Кючек. Кючека, който аз наричам Васил Найденов, Софлара Васа за премиум карс. Най-добрите!
не могат винат дискриминация, да кажат на своите хора повече музика пускат. Сега, тук да видим какво ще стане. И така, уважаеми гости, пред мен се намира почетният председател на Киришъл Вединг. Ахмед Доган на Киришъл Вединг, моят баща. Той дарява 100, 150, 200 лева, уважаеми гости, от нашето семейство. 200 лева за принц Салишан.